Аз съм Велика Кон и поводът, за да ви обясна някои неща, е написването на романа ми "Пепел, рози и метаморфози". Това е един динамичен разказ, откровен и с много герои, които може и да ви объркат, но същевременно всеки може да се препознае в един от образите, което е много добре, защото човек си прави изводи, кое е направил добре, къде е сбъркал. И с много любов, падения, възходи, но никога героите не мрънкат и не се отказват. Те продължават да се борят, което е наистина уникално, но е прието българина по този начин да действа. Тези, които са прочели книгата, са в такъв възторг, че аз даже не очаквах, че те са се смяли, плакали, че са разбрали нещо много важно за любовта. Аз не съм акцентирала на нея, но самите истории изглежда са ги вдъхновили и са започнали да мислят как те постъпват при такива ситуации. Исках да събуда оптимизъма на българина. Това беше като че ли най-голямото ми желание, защото виждах, че хората започнат апатично да гледат на нещата, да си гледат телефоните вместо да се гледат в очите. И аз исках да им кажа, че ние, древните, в никакъв случай не сме живяли на празно. Ние сме се борили, ние сме обичали, ние сме гледали децата си, но червената нишка е, че ние сме се борили за благоденствието на родината, което сега не е модерно даже да се казва. През цялото време това ми беше главната идея. Да повдигна духа на хората и да им кажа, че не сме имали саморазмразяващи се хладилници, но това не ни е пречило да бъдем радостни, щастливи и да четеме нашите прекрасни поети и писатели, които толкова синтезирано са ни. Даже аз съм цитирала, не може в едно изречение да се вкарат толкова чудесни неща. Тази вечер Витоша е тъй загадъчна и нежна, като темношен облак в лунно-сребърни води. Смирненски. Това, ако не е гениално, ако прочете човек на Вазов, той се зарежда с такава енергия, че ти си готов направо да тръгнеш и да се бориш за свободата си. Моите лични спомени от Втората световна война са ужасни, запечатани за цял живот, въпреки че аз съм била на 5 години тогава, но не мога да забравя как пред мене се срутва цяла кооперация и всичко става на пепел направо. Отгоре на всичкото, пред очите ми се запалиха се 2 души, а детенцето им изхвърча като тапа и с това дете аз контактувах като приятелче на двора. И падна в краката на един тичащ човек, който се обърна, видя то, изкриви си лицето от ужас и грабна детето и продължи да бяга, което правехме, може би, десетки, стотици хора по Патриарха тичаме, завиваме по Мария Луиза, за да се скриеме в едно бомбоубежище, което беше кино Рекс, по-късно Млада гвардия, сега даже не знам как се казва, но в тия тъмни, ужасни места, където се събираха много хора, трябваше да се влезе на всяка цена, защото бомбите непрекъснато ни преследваха. Аз имах едно еврейско приятелче, с което си дружах и често ходех на гости в еврейски апартамент. Но съвсем случайно стана така, че моите кръстници, които всъщност пак са от Пловдив и са дейци от съпротивата,
Моите кръстници изведаха 11 семейства, включая и на това момиченце, с което дружах, семейства от България, незнайно как. Аз още не мога да разбера, че ги качиха на влак и че им казаха, че ще ги спасат по някакъв начин. Това, че цяла Европа е позволила да се извърши това чутовно нещо, направо понякога си мисля, че ние по друг начин гледаме на човешкия живот ли, на съседите си ли. Много се изненадвам, защото тези хора, които аз малко познавах, защото съм била на 5-6 години, но те ме приемаха винаги с добро чувство. Слагаха ни на масата да хапнем какво? Млеко с ориз, канела. Боже, това не мога да го забравя никога. Но съвсем случайно моите кръстници изпращат тези хора. По-късно вече си разбирам за какво става въпрос и как е станало, но предварително им казват, че може, точно това семейство, едното семейство, им казват, че може да се настанат в апартамента им. Защото остават ключовите на колата във вътрешен двор. И така, и аз после научавам, че моите кръстници плащат наем на евреите и държат връзка с тях, след като са ги освободили, след като са им помогнали да избягат. Но това не е бил единствен случай. По-късно аз разбирам, че народа ни не е пуснал 50 000 евреи да напуснат страната ни. А тази жена, за която ви казвам, че заедно с семейството си изпратена с 11 други семейства, тя беше ужасена, че трябва да носи жълтата звезда, например. И при нас нямаше такова нещо, защото обущаря, който работеше долу, беше еврей и беше много голям сладур и ни черпеше с някакви бомбончета, като отидеме там да се завъртиме. Другото нещо, че гледахме един магазин, в който има блестящи сребърни, златни неща, където работеше един много симпатичен чичко, при който влизахме да разглеждаме нещата. Това ми са спомените, а след това започнах да разбирам какво геройство е направил българския народ по време преди Втората световна война, когато точно се разиграват тези събития, всички евреи да бъдат изпратени на някъде. Те не знаят дори къде отиват. Нашите хора са ги спасявали и даже са ги криели. Преди известно време чувам, че Белгия е спасила 7000 евреи, но ние като ходехме нататъка по Европа и до Париж, нали, на Експо и така нататък, аз чувах, че те мразят евреите. Сега, може би, моите познати точно казват, те евреи, молите се. Но цял свят знае, че те са спасили 7000 евреи. И аз се изненадах, започнах да си свързвам нещата и викам как са ги спасили, не ми е ясно, а нашите 50 000 и повече, може би, са били, народа ни е бил абсолютно единодушен, че не трябва да се допуска такова нещо. Но не можеш да забравиш сирените. Това е абсурд. Това е нещо толкова мъчително, че само като го чуеш и ти вече стряскаш и викам да бягаме, майка казва, не, няма да бягаме. Да, ама след 2 минути фърли едно пълтенце и айде да бягаме. Значи психиката ти се разстроила напълно. И ти си готов вече да се скриеш някъде под кревата да правиш някакви ненормални движения. Лос Булгарус ТВ. Много успехи. Много успехи. Искам да им припомня някои неща, които са много важни за нас, но ако там има българи, въпреки че тая страна
ми се струва, че е 25 пъти по-голямо от България. Само 25 пъти. Но същевременно има доста свободни места при тях. Няма много население. Мисля, че в сравнение с нас, ние сме гъсто. Да, по-гъсто населени. Така си спомням. Но кой не си спомня аржентинското танго? Кой не си спомня тия чудеса? И това, че ако там толкова далече може да се хареса моята книга, която е пълна с оптимизъм и с желание да покаже някои наистина истински неща, които съм преживяла или които са преживяли и други около мене, но са успявали да ми обяснат точно как са преминали през живота, ще бъде много добре, ще бъде чудесно. Това са слънчеви хора в слънчева страна, чудесно.